въпросния Precision P1DD. Сега ще покажем специално за някои циклажи как точно става фокуса с измерването. И понеже не може да мериме, ето тук сме включили генератора, който на този кабел, виждаш го този муштук, ето го муштучето, нали, Real Cable, го включваме, уреда ги да си подава от него си и да си мери него си. Така, Ице, специално за тебе е тази демонстрация, защото ти нали си така тумане верни, а пък си и прост, сега дет се казва, трябва да те ограмотиме. Така, ето, от тук правим 1 кГц. Така, от генератора пускаме ниво, даваме нивото да измериме. Тук казваме ето така, чуваме 1 кГц и виждаме какво подаваме, какви са нивата. От тук сменяваме, ето в миливолтове ги получаваме работите. Ако искаме, може да ги получим и в децибели.Ето ги тези 0 децибела, където нещо ви бъркат някъде на всичките циклажи. Така, след като се уверихме, че 774.1 миливолт от генератора е 0 децибела за уреда, отиваме да видим шума му. Ето тук горе пише Noise. Виждаш ли? Циклажо. Noise. Ето го Noise. Натискаме Noise-чето. Хоп, Noise. И какво виждаме на този Noise, бе? Виждаме ония фокус, че този уред от генератора си случайно има някакъв наношум. Айде са, пий си кафето, нали, и да не казвам какво друго да направиш.